Сигналът до полицията е подаден на телефон 112 на 23 юли около 18.30 часа от служител на регионалната инспекция по околна среда и води. Той е съобщил, че в местността Падините в землището на село Брезе е открит труп на диво животно кафява мечка. Веднага на местопроизшествието е извършен оглед от дежурна оперативна група при районното управление в Девин. Паралелно спешна проверка по сигнала извършва и групата за бързо реагиране към регионалната екоинспекция в Смолян. В проверката са участвали представители на екоинспекцията и Държавно ловно стопанство Извора. Констатирани са следи от кръв и влачене на трупа до мястото на загробване на около 300 метра от дивечова хранилка. Установено е още, че убитата мечка е женска, съобщиха днес от регионалната инспекция по околна среда и води в Смолян. Съдействие е оказал екип на пожарната за транспортиране на трупа на мъртвото животно в многопрофилната болница в Смолян за извършване на аутопсия. Образувано е досъдебно производство в районното полицейско управление в Девин. От пресцентъра на екоинспекцията в Смолян уточниха, че съгласно приложение 3 на Закона за биологичното разнообразие, кафявата мечка е защитен вид. За изясняване на случая, инспекцията сезира окръжна прокуратура Смолян за вземане на отношение по компетентност по смисъла на Наказателния кодекс.